Комисията за енергийно и водно регулиране окончателно реши цената на природният газ за ноември да се повиши с 36% и да се продава за над 82 лева за мегават час, без такси и налози. Заявката си до Комисията за енергийно и водно регулиране от Булгаргаз посочват, че са осигурили за вътрешния пазар количество от 4 различни източника за доставка. Ценовия микс за ноември е включено цялото договорено количество азерски природен газ, доставен по интерконектора България-Гърция, по дългосрочния договор с Азербайджан, нещо, което покрива над една трета от очакваното потребление за месеца. Освен това, след проведени търгове, Булгаргаз е сключил за този месец 3 договора за доставка на втечнен природен газ търговци от региона. От енергийния регулатор посочват още, че основните фактори за поскъпването с 36% са значителният ръст на ценообразуващия индекс на Нидерландската борса за месец ноември, увеличените количества за доставка за предстоящия отоплителен сезон и негативното влияние на военните конфликти в Украина и Близкия изток върху пазарните цени на синьото гориво. Припомняме, че рекордната стойност у нас на природния газ имаше през миналия септември, когато цената достигна до над 350 лева за мегават час. През тази зима очакванията са да няма такива пикове, имайки предвид, че европейските газохранилища са пълни на почти 100%. Наблюдава се безпрецедентно увеличение на лихвите от март на 2022 година. Графиката на този растеж изглежда по-стръмна от Матерхорн. Това заяви Деян Василев, изпълнителен директор на една от специализираните платформи у нас при откриването на седмия форум Експо Моите пари. Основният лихвен процент в България е вече 3,79%, в ЕЦБ лихвата е 4%, а на Федералният резерв над 5%. Инфлацията показва спад, но кредитирането в България продължава да расте, като увеличението достигна 18,8% в края на септември на фона на свиващото се кредитиране в Европа и САЩ. Депозитите на домакинствата продължават да се увеличават в България и достигат 76,5 милиарда лева към края на септември, който е 10,5% годишен ръст. Фиксираната лихва по 30-годишния ипотечен кредит в САЩ е 8%, а при нас 2,6%, каза още Василев. Наблюдаваме, че инфлацията в България спада, макар и с бавни темпове. Тази година средногодишната инфлация ще е 9%, а до година 5%, каза пък Татьяна Иванова, изпълнителен директор дигитализация, данни операция на една от най-големите банки в страната. Има спад в цените на енергията и това, което води до по-високо ниво са инфлацията, секторите на здравеопазването и на храните. Лихвените проценти на банките се качват плавно, по-осезаемо при фирмените клиенти. Средната лихва по левовите кредити на фирми сега е около 3,8%, а при депозитите на фирмените клиенти е 1,4%. Лихвите при домакинствата у нас все още не се качват, но това ще стане след 6 до 12 месеца. По думите на Иванова, тук лихвите са по-ниски от Европа и САЩ, защото банките у нас поддържат висока ликвидност, а съотношението на депозити към кредити на банковия български пазар е едно от най-ниските в цяла Европа. Освен това, ние сме във валутен борд и БНБ няма монетарни инструменти, за да влияе на лихвите. Основен двигател на задвижението на лихвите в страната е конкуренцията. Най-вече между големите банки в България, каза Тетяна Иванова. И Екатерина Кирилова, директор на клоновата мрежа на друга голяма банка, заяви, че прогнозата за инфлацията е близка с тази и на другите. Лихвите със сигурност ще растат. Въпросът е с какви темпове и на този въпрос нито един икономист не може да отговори. Лихвите по левовите кредити на домакинствата се оказаха, цитирам, страшно жилави и устойчиви на всички прогнози. Прогнозата е, че през следващата година лихвата по ново отпуснатите ипотечни кредити ще е доста по-висока. Средната цена на петрола на организацията на страните износителки на петрол вчера спадна до 88.56 долара за барел, информира петролният картел на сайта си. Във вторник барел се продаваше за над 90 долара. За определяне на цената на петрола на ОПЕК се използва така наречената петролна кошница, включваща 13 сорта петрол за износ на страните членки на картела. Саудитска Арабия, Ирак, Нигерия, Либия, Ангола, Иран, Кувейт, Венецуела, ОАЕ, Алжир, Габон, Конго и Екваториална Гвинея. Историческият максимум за кошницата на ОПЕК е цената от над 140 долара за барел, отчетена на 3 юли 2008 година. Цената на барел петрол се определя чрез извеждане на средна аритметична величина от котировките към момента на закриване на търговията, всички сортове от кошницата на ОПЕК от предния работен ден.